Аре, брат, че ние вече имаме уф, 3 кила трофей, 60 сантиметра, на понтона сме. Аре, че изпускаш изтърва калването сутрешното. И давай. Айде. Това е човека с големия магнит. Къде са раците? Я вземи въдицата от колата, бе, брат. Аз ще ти кажа как. Те на блесна се ловът, бе. Видяхме и раци хора, освен че хванахме и нещо на магнет фишинга. Тя вин, какво си хванал? Нищо. Нищо ли не? Я? Абе, аз мога ли да вържа камерата до магнита или ще стане няма? Батко, аз не мога го отлепя. Дай ме, Крис. Дай ме, Крис. Я, това вас. А така, ел, там и го пъзгай. Сега ще му си пъсне от ръката и да си хвърли магнита. Вижте, аз за това съм викнал подкрепление. Сега ще го видим, това 100 кг-овия хора, трябва да видите 100 кг. Здравейте, твичери, намираме се на езерото Дружба и днес ще практикуваме магнет фишинг. Аз съм взел моя магнит, издържа до 40 кг, може да изтегли нещо от водата. Виждате го тука. И няма откачане. И няма откачане. Може да намерим тука пистолети, капачки, гривни, пръстени. В Южен парк едни руснаци хванаха пръстен. Сега ще видим ние какво ще хванем. След малко идва един фен на канала, който има магнит, който може да издържи 100 кг пичове. Може да извадим някоя кофа за букук, дето се вика. Той всъщност ми извади дъмбела, който скъсах, докато правихме клипа с макарата на катана, който може да видите тук. Да не спраскаме тоягът. Тръгнахме на фал старт, момчета. Влакното се преряза и дъмбел остана някъде, ей там. Ей го е, виждате го къде е. А е дълбокичко за гащеризон, така че май няма да го вземем, но продължаваме с тестовете с 2 кг и половина. Хаштаг върнете ми дъмбела, ако някой идва на ниско ниво под моста на Панчарел. Така че ще правим магнет фишинг, останете с нас, защото ще е мега интересно да видите дали ще хванем нещо. Ние почваме да ловим метал с Марто. Има супер интересни неща, които са намирали хората. Намирали са пистолети, сейфове, но това по другите държави. Да видим ние какво ще намерим тук в България. Почваме с Дружбенското езеро, защото то е най-посещаваното и най-голяма вероятност има да се хвърли нещо тук. Въпросът е да видим дали ще хванем ние нещо. Чакаме и момчето с по-силния магнит, защото като го правихме такъв клип с магнет фишинг на Панчарево, закачихме нещо голямо и моя не успя да го издърпа до край, силно беше е такъв. Или кеп метален, или нещо друго, но не успях да го издърпам. Айде! Стартираме магнет фишинга сега! Хванахме нещо! Крис, ще изпуснеш телефона! Аре, кипни го, брат! Кипни го, брат! Кипни го! Дръж леко! Дръж леко! Ето го и първия улов, аз сме на първата минута. Ако искате да търсиме злато в някоя река, пишете долу в коментарите. Ако този клип стигне 50 000 гледания, отиваме да търсиме злато. Здрасти. Крис. Е, мерси, бе, брат. Това е човека, който ми спаси дъмбел. Днеска мисля, че има щастие за тебе, защото успях да ти извадя гирата. И заедно с магнита. Така че мисля, че е изпълнено обещанието. Въпросът е вече да се видим да ти я върна и вече ще се разберем за гирата. Я да видим твоя, гледай брат, неговия къп е сериозен. Гледай какво влакно, Крис, гледай какво влакно се скъсава. Не бе, не се е скъсало на възела, влакното се е скъсало. Самото влакно е било протрито, протрито. Да, значи неправилно съм обвинила сенката за възел. Благодаря за дъмбела. Как заповядай? Ще ти кажа като го изтърва при следващия тест на някоя въдица. Я да видим твоя магнит, брат. Ма гледай професионална работа, с ръкавици, всичко какво си трябва. Я да пробваме. Уха! Я го пусни по толкова. Давай. Не. Е, давай, браво. Брат! Кристис! Най-силните мъже. Гивавай, ако го таком. Искам да паднеш в урон. Колко въже имаш? Колко метра? 50 метра, гордо. 50? Да. Нашето е късо, брат. Дрона обаче няма да може да го пуснем хора, защото тук не е зона за летене. Аз забравих като и вах да снимам клипа с шарана, брат. Дрона не може да лети тук. Ай, виж, има някакви миди, бе, братле. Да, има някакви миди на това. Скираш ли? Те е много интересни. Заели са формата дружбенски, на такива. Дружбенски миди, да. Ендемичен вид. Охлювили са, мидили са.
Миди. Не, е то на штуки. То е штук. Да. Добре, е ти едно силиконче. Благодаря много. Чао. Най-добрия бат! Мерцедес! Лайфа! Коса винаги ти е бил сила! Марто хвана матчбокс количка. Я дай да я видим. Какво е това? Чакай да видя какво е. 300 се! Ама това верно е матчбокс, бе, брат! Я да видим. Чай да видим нека... Made in Bulgaria, бата, гледай какво. Стига, бе! Я обърни! Чай да видим нека година. Супер фаст. Матчбокс. Ма верно е произведено в България, бе. Мерцедес, кой модел е това? 300 се. Стига, бе. Да. От Дружбенското езеро. Сега се надяваме, да хванем това е мащаб 1 към 10 000, се надяваме, да хванем истински. Е, ма той е тоя, а то в момента колко пари струва? Имаш ли сигурно, преди? Ако е нов, сигурно доста. 30-40-50 долара има такива матчбоксове. Не, такива матчбоксове? Да, и по-голе. Върни си ми го тогава. Върни си! Върни си! Я, какво фана, бе? Една гайка, бе. Е, добре, имаме луф и гайка. За сега нищо ценно. Въпреки, че двете арматури може изкараме 50 стинки. Днеска от лайфа ни дариха лев 99, от арматурата за сега 30 стотинки, 2,30 сме напред. И раздадохме неща за 230. Оп. Фана ли нещо? Да, ма не. Чай, че ударихме нещо голямо. Държиш ли го? Може би се разкачи, сега ще мяме. Не. Нов уф, пачка от корона, да. Преследвани навсякъде, едно видео не мога да се направи без корона. И аз не съм капо, момчета. Ариана Гранде. Е, видял си и ти, видял си я. Е, има живарник, бат. Колекцията се увеличава. Нещо голямо ли, бе? Рака на железния човек. Ей, аз ще метна е от тука, бе, брато, глей са. Хоп! Оп, фанах и аз нещо. Ми нещо в дупката, братле. Мога да са пари, пистолет, сейф. Бъди кепа, че го изтървах. Е, арматура. Поредната. О, обаче ти арматури ги кове яко. Не знам от всичко матчбокс с количката, бие всичко. Да, да, Марто ни уби с това матчбокс. Чакай, къде беше рак? А, да, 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 видях ги, те са големи, да. Видях ги, ама я чакай да им сложим нещо. Рад си ти искам да фана, брат. Фанах го, брат! Фанах го! Първия рак. И рад сте се риби. И сега, който изгуби челенджа, който фане по-малко грамаш на магнет фишинга, трябва да си сложи ръката на рака. Я дръж, бе, братле, дръж, бе. Е, така, дръж, дръж, стой. Ще по-дозволеш. Жена! Ще вижу! Дай ме, дай ме жена! Е, имаме първия рак, ясния бе, Крис. Много ми интересно на GoPro-то как изглежда сега. Е, брат, не съм пуснал камерата. Е, бати фейла. Аз ще се самоснимам. Брат! Дръж, бе! Е така, дръж, дръж, стой! Копеле, я ти вземи едната щипка, защото това си щипе верно здраво. Ще по-дозволеш. И ще виж. Ай, ти ли фана, бе? Ай, ти ли фана, бе? Бил улавен. Имаме два рака, хора. Два рака. Три рака! Марто продължава да вали рак след рак. Вече имаме три рака, хора. На блесна, вързана за GoPro. Магнет фишинга, ще мятаме ли още? Да, бе. Тук обловихме района и нещо няма, дали не? Изхи тромбе, раци. Копаленце, как хапа. Е, таковна е тоя големия, брат. С едно се стискат, смеги ме. Скиш? Не можа да пробия кожата, обаче са като менгеметите.
Марта се заигра. Раци на такова. Раци фащахме ние. Оле! Раци фащах. От това време риба. Слабо. Нали? Я фанал си нещо, а? Не е без хич. Това капачка. О, и с кока-кола. Стреляна с сачма, май. Или с какво? Да, верно, стреляна с въздушна пушка. И то това е от, от кога е тая капачка. Йо, ако някой нещо знае кога е тая капачка, да пише. 68 приголега сек. 68. Здрасти. Няма ги колелетата. Извадиха ги, нали, Мишо? Кое? Колелетата ли? А, не знам, сега проверяваме тук. Обраха ги бе, човек. Обраха ли? Е, как бе? Имало ли е много колелета? Абе, не е много, ама тук имаше един. Той от квартала, вика, аз се върнах от Англия. Аз в Англия си фърлям редовно там. С такива магнити ли? С магнити, да. А, ама има някакъв, който мята тук с магнит ли? Да бе. Значи има друг магнат фишер, който е изел дружбенското съкровище. Е, ще трябва да смениме спота. А той тук ли е мятал? Тук. Да, поне сме на правилния път. Значи има друг магнет фишер, който е работи... Кучка за риглов. Това вече е ценно. От мен за тази гивове. Чакай гивове, стой, дай зум. Ще да почиста малко. Да. Вижда се. Фарахме и кукичка. А тая как е някаква много смазана. Браво, бе. Слагайте. Марто, фащаш ли, бе? Има някакъв друг магнет фишер, да е живял в Англия и редовно тараши тук в спот. Аха. Некви колелета е извадил, не знам си какво. Да, бе, брат. Ние сме на обран бустан в момента. Зад мене е там се къпеха лятото. Може е там да има нещо. Е, поня залив е там. Има кофа огромна. Е, кофата контейнер. Не е много разкаран. Столична община ще ви наградят. В дружба има някакъв магнет фишер, дето го тараши това място. Верно ли? Да, извадил е три колелета и не знам още какво. Еми, значи има логика нищо да няма. Да, изпреварили се. Като не ги релизва после нещата обратно. Да, хващайте и пускайте тази арматура да има и за нас. Ние си мислиме, че тук сме открили топлата вода. Първите магнет фишер. Това ни е улова за момента. Най-ценното, което намерихме, беше матчбокс, произведен в България. Продължаваме търсенето към носа, защото тук са ни изпреварили и завадили колелета. Къде ги видяхте тия костури? Оп, Егуа, идва. Стига. Верно ли? Хабе, идва, Егуа. Настървил се. А фани го бъде, Данин. Аделински, дигни малко. Оп, чак. Не мърз. Идва кучето. Стига, от тази дупка костури ли ще извадиш? Да, бе, това има костури. 3, 2, 1. Тука трудно ще го закачиш. Аре, его е пауър телчето, хора е тука. Айде, до вечера мога да кача снимка, някой ще си го намери. Е, тък му на време идваш. Здравейте. Това беше бързо, здрасти. Откъде ни видя? Бях горе. Здравей. Сега обикалях 20 минути. Е, взимай си го, за тебе си. Мерси. Тък му го закачихме, добре, че Крис не го качи горе. Пауър телчо, дай му стикери на момчето. Дай му 2-3 стикера. Да си има хвана ни в крачка. Ето, заповядай. О, мерси много. Айде, успех. Довиждане. Чао. Приключихме магнет фишинг риболова. Ако искате да дойдеме пак с Суханес, пишете долу в коментарите къде искате да отидем или дайте ни идея къде искате да пробваме тези магнити. Ето ги 100 кг, само не го доближавай до телефона, че ще гръмне. Ударете по един лайк, ако това видео ви е харесало и не забравяйте да се абонирате за още такива изненади. И най-вече напишете къде искате да пробваме тези магнити и къде знаете, че има метални предмети, които ние може да извадим до 100 кг. Ай, чао и до скоро!